cane. Здраво ще ни бият. Ай, ама кое пък, сър? Никой няма наби здраво. Туз китаец. Руно е въж и въж от тръзи китаец. В момента Тимо се е бал адски много, така че не знам какво да раздам. Също така това с отварянето на честа най-вероятно няма да го качвам, защото всички ще имат чест, така че... А пък стана много тъпо и не знам в коя част от клипа е. Е, не вярвам някой да иска да гледа как отварям шибан чест няколко пъти. Аре, пиквайте нещо, я бахте и рангта. Добре. Биндка. Биндва. Биндба. Биндна. Биндха. Биндга. Бинджа. Бинтула? Къде ме е таунта? На кое копче съм сложил шибане таунт? Are you ready to try? Are you ready to try hard? Така ще направим. Няма какво имам повече слипърс. 30 секунди до батл. Защото съм букук. Кво, подява ли те? Хваца! И това, дами и господа, е Лорд Джугърнат, който отива към лейна и минава през бараката на половина. Играй снайпер. Да, това беше добра идея между другото за снайпера. Играл ли си Haunted Memories? Не. The time is upon us. Ford. Дига те финчифлюшка. Джигърнасо. Алхимис на оперума фарм не се играе толкова, искам да бия хора. Да убивам с ножа. Искам да спълна крипове. Фак. Еми, тук се бях сетил порано, можеше да ги спълна повече, ама... Добре, добре, сега пред нас ще е Мирана. Самичка. Трябваше да си взема сталче от най-вероятно место с шибана брадва. Знаеш колко време не съм играл джугър. Надявам се, че ти няма да имаш нищо против час, само ще фарме и няма да се закачам с Мирана. Денайт. Ооо, какво е това неуважение? Добре, не може да... Не може да убие този крип, кое значи той има два рейндж крипа тази вълна, кое значи ще бутне, така че аз мога да се фармя тук като първия пич. Denied. Между другото... Това беше също така много тъпо, защото ще взема много демидж. Как го правиш, кое? А, какво става с този шибан бот, бе, дейва неговата майка? Сега дигаме точки. Сделаме по-хубава статуя. Рискам бота. Кой как съм правил, бе? Първата ми ранг игра. What color drums? Точно това е никой. Никой не ръмва. Аха, де е. Какво си купи, че? Нямаш батуша. Ако му беше оцелила със стената, можеше...
Джагърнат, let them feel the cool of your blade. Хоча! Хоча! Фармиш, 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 фармиш. Дева, какво преба? Добре. И фърст боде мой... Кво? Крипвайте го убиха! Ха! Шигаджия. Тек танго. Още един под статове. Хардстоун е безплатно, но е в бета. А не, не е мисинг. Опа! Опа! Какво стана? Защо? Това не се струва много, честно казвам. Кърто не го боли, знаеш как се дере? Знаеш как вика? Аз така не мога, човек, ме кърто ще... Ей, може да скача през това ли, бе? Това ще е досадна на тоя лейн. Той трябва мраз за всички даст. Оу, шит. Това е ганг? Лол. Той не знае, че аз имам панда. Хардстоун е клоуз бета. Разликата между рангите е нормал. Че тук ти пише, като би ще дава точица. Missing top. Добре, бе, сега ма харасва. Остави ма. Само да фарма. Ако изям стрела, ще умра. Това не трябва да ще го правя. Не е в Open Beta, доколко спомня, бе. Why you lie? Много искам да убием. Can we kill? Проблемът е, че тя има скок. Оу, това не ми харесва. Добре. Този звук всеки път ма стряска много гадно. Бог. Worth it! Имаме много странни герои между другото. Един лорд. Че с кого скупя? Че се дали не взема един аганим? Защото става много хубаво с аганим. Ама те пък имат шиба на такова. Маймуна с 5 милиарда илюзии. Но пък поне в файт ще трябва само с на Р да бия. Дали има дебнат? О, това е интересно.
Holy shit, what the fuck, бах ти ганка. Та не го очаквах. Аз забравих, че 6 стрела. Това беше бах ти ганка. Това беше на под монстра. Не само да убия. Това беше много яко от моя страна. Да, пълен букук. What? There's a fine line between bravery and stupidity. This was stupidity. Я... Ном. Ще си купим една клечка. И наистина ще купим един нагани май. Или пък да си купим манта. Интересно. Е много важно да не се оставам да му удари крип. Че това, това не мога да пътка трябваше. Добре, убиват хора, това е хубаво. Нали втория? Изхъби се лута за нищо. Ти естествено казвам, няма да ми трябва много, така че. Сам, че този Зевс ме притеснява. Нямам щит, трябва да се възползва от това. Да ме гони от Лейна. Ще трябваше да една. Сука! Добре, сега... Не е утнала, не е утнала. Добре, утнала е! What the fuck?! Погледнах нарочно долу Рубика да видя дали е утнала. И е утнала. Та Мирана може да играе, това е интересно. За първи път. Видята бе, човек. Добре, един въпрос за хората, които бяха тайм-аутнати. Не сте прочели правилата, нали? Е другото нещо. Сериозно ли си мислите, че е такъв просто докато играя Dota, ще заеба да ме даря Abandon и да разваля играта на всички останали, да мога да влезна в Starbound? Добре, какво прави сега? Да не видя куриера. Полосъл е стъмбе! Well played! Видяхте го къде, знаехте, че е там. И много добре го изиграхте. Ще ги бъдна, защото в правилата пише да не ми казват какво да игра, а си игра каквото ми се играе. В смисъл аз не ходя да... Като тя на някой на гости, не му казвам на някой какво да пи или какво да еде. Взев се долу, всички са долу, Мирана не е долу.
Мира е досадна. Can you stop feed? Миху, що му кажеш? What the fuck? А така. Your bottom tower is under attack. You cannot hide. Ма не, то нека всеки си има вкус, аз просто как така играя Dota и сега да готик не играе това, що? Отидете на някой друг дед стрим в Twitch, канала му напиши не де да играеш, Dota играе или какво следи, какво стане. Аз съм про. Аз бях тайм-аутнат за 10 часа от на... Little Frag стрима. Ако имах Omnis Rush да отида долу. Ако беше Биг Фраг, няма ще се прави. Мира на ут. Big please! Не! Не! No! I take my offerings. No! Трябва да си купя предмети! Oh. Омразата! Те ни дари пари, бе. Чакай, всъщност, дари пари. Дари... Взех 140 голд от това. Ох! Кой макс лева в Dota 2? 25. Аз го убих, той се купи, телепортира се горе и ма пречука. We need wards. Сега ще се купя това. Не знам защо скупих втори телепорт. О, колко си лъки рънч, как ще да умреш. Ако тая го удари и излезе от невидимост, ще умре мигновено. Мидас. Не бе, стани го бе, стани го бе, стани го бе! Добре, така става, съгласен съм. Ботъм тауъра бутнахме, сега ако бутнем и то тауър. Всичко ще е наред, не знам що купих интелидженса преди да си купя agility-то. Why not take top tower? Two are dead. Защо? Why not? Двама умряха. Открадна ми ларда копелето! Моля се, не скачай по крип. Добре. Works out. А, кой е? Макс лева в Dota профил? Няма. Макс. Стън? Това е лошо, ама. О, фак, това не е хубаво. Back off. Thank you. No, I don't have mana or anything. Your bottom tower is under attack. Let's just push middle. Не можахме да вземем топ кулата, което ме... Сега магазин, ултимейта ми е бушит! Макс левел в самата игра е 25 лел, като може да се дигнете всички скилове по 4 пъти, по 4 пъти ултимейта 3 пъти. Аз съм идиот, защото не отивам мидъл. Почне от цяла кука. Better run. I don't have wood. Тази стрела мина през мене.
What do you mean this team? Play. Forward. You're so bad. Yeah, I can't carry you. It's an honor. I'm so bad. Кво е, брат? No, I'm bad. Ние умом не слаш. Опа, някой умря. Мира на ути нуб. Тя мога да ги убия. Ако дойдат насам. Уча, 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 уц. Сука! Слу факин зилсу! Ууу, това беше тъпа идея. Не знам защо е по-бърз от мене. Крит, моля. Маш, да бучкам тебе в газа. Буч. Открадна тебе. Огня покота. Ще го оцелиш ли скока? Не, няма го оцелиш. Кой ми пингваш? We're lucky cause that power is just awful. И. Всем привет! Хелло! Искам тази топ кула между другото. Защо не бутнете тази кула? Защо никой не бута? Също, знаеш кой ще взема дислото? Ще пробвам една схема. Ще пробвам една топа схема, която се надявам да не ме пребе. Ще се направя така, че да удрам много, много тежко и да умирам сравнително бързо. Джуганат! О, шит, фантом ленсър. Кво имаш ти? Абсолютно нищо. Jokes on you, I don't give a shit about иллюзии. Ако знаех, че имам, ако имах дъст. Bottom tower is under attack. Watch out, they ulted. Туи не е хубаво. Добре, бе, всеки път като са пусни лут, някой умира, бе. Това не се струваше. Моля да са нас... А така, слоу. Кой друг бе? Кой... Рубик? Моля да са крит! Оооо, дат крит! Fuck the police! Please the fuck! Police the fuck out! Такова не гадавам. Това също тоя глиф го изхъбих като пълен олигофрен. Стига ме хараса, бе, брат. Стига ме хараса, бе, кука, лот тука, бе. Кука си фантом, кука си кансом лансер, лот тука. Ами, че, а, ти ще дойдеш пак, бе, ще дойдеш пак, ще разцепя главата, бе. Кука си иллюзия. Чай да се хилним, че не ми харесва така да съм на малко хилт. Стои 50 човека, какво? What color drums? What color uses? Fuck, не можах да взема кулата, тъпо копеля съм. Няма мана, много мана. О, не. Това ще го убия. Къде ти ли бе? Дали му мана? Това е иллюзия. Тъпакс.
Дебо хак с... Това! С Power Thread, ко? Magic Wand, Magic Wand! Sorry, I didn't use Ward. Could have helped. I fucked up. Sorry. Може да го спася с Ward-а. Че, ти си оставим колата тук, повече кола няма пим за сега. Аз много обичам Вимеро. Юнеро или Вимеро или вече не помня. Стар човек съм, простете ме. Също как Quelling Blade не строя вече 3000 голд, виждам. Ком да дава Dust. А, този Dust хубаво нещо. We need Wards, това не трябва. Значи, ако ще си оставя клечката, която сигурно е грешка, ще има Dust. Де е утит? Оле, това е много... Много хубаво скочи така на кулата, баба! Fuck him up! Бо не дей кради, бе! Няма да крадеш! Ако бях, ако нямаше крипове, ще я го убия и двамата, ама. Що крадеш, мръсен Рубик? Това бута горе. Топ Тауър Лост. Опа, това не трябваше става. Уоп! Уар, те ладка да хилваш? I give no fucks. Колко варто става? 3 секунди, страхотно. Утин твени. Оооо! Баба! Е, сега скачам. Кво имаш ти? Нищо. Ти кво имаш? Скок. О, ти си умрява. След 2 секунди умреш. Давай, може да не умреш. Давай, може да умреш. What? Get back. Turn around and fight. I will use ward soon. As you wish. Fight, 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 fight. I have ward. Somebody's on a roll. Квокът си Акс. Нямаш Blade Mail. Квокът си Зевс. Ай, вижте, вижте, никой не убива тоя ward. Тоя ward, вижте как пълни хелт. 88 хъпа реген. И долу изгубихме кула. Много се чуя какво да си взема. Имам Десолатор, имам такова, си взема вампирик. Това е едно... Но той е хва. Кой искаш мене, епич? Кой се едосваш? Кой са малко? Успокой се тъщата си. No loot. Трябваше да дъсна мъж да го убим. Аре бе, човек. Е, това я се наврежда между дърветата. Защото си тъпак. Е, това е хитър, убим Ларда. Не, те дървета ми трябваха между другото, Кире. Get back. Get the fuck back. Не можахме да вземем бараки, защото сме идиоти. I can spin. Не знам кой ми звъни. Ма интересува. Това не е хубаво. Яра! Да, жалко. Кво? Какво?
Малко трудно, ама хубаво, чакай. Някой може да слезе да отвори, ако си умрял. Ай, че ми е много напрегнат това човек. Ма си умрял? Това пак какво прави тука, бе? One on one ми фагат! One on one ми фагат! Чип откъде дойде, бе? Оп, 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 джук, джук! О, ела тука, ела, ела, ела! Ела при джуга! Ела при джугер! Опа, не, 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 бек! Много приятна мелодика, нали? Wait one min, pause the door. Ей, седвам. Окей, пак продължаваме сега вече. Смятам, че ако успея да взема... Колко е това? 350 мана, унищожавам някой... Е, тя е сут. Че, то няма бараки, бе. Аз съм на зарез новините, бе. От кога няма бараки? Уа та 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 100 000 години от! Fucking axe! Опала! Чакай, ще паса, не се притесняй. Ще спася. Ще спася. Не бе лак такъв. Аз се чувствам бавен! Манта! Шик... Бът! Where the fuck is it? Where the fuck is it? Why you stop my pog, бе? Сега ще взема Battle Fury. Сега е много добър момент за Battle Fury. Готик, те ти каза, че си... Кое? Те ти каза, че си лече. Кое, бе? Топ джугер. Ай, сед, сука. Еми, що му си казал, сука? На колко макс би трябва инкорнига се сложил? О, не знам, на доста е. Имаше... Синьо? Синьо Акс. Толко дойде. Fight me, coward! Fight me, coward! What co... Coward runs. Never pussy out, това обичам джигър. Защото тя ти е бити неща. You feel cool, that's... Let you stomp the tart. Ем, брат, чек. Имаш ли бле... Имаш ли бле... Оп! Пъгна, внимавай, човек. Искаманг! Не знам колко ми е битрейта, честно казвам. В интернет, като напишеш how to record high quality with OBS и ти излизаш един туториал, който аз използвах. Там пише как се прави всичко. Много се спамил наистина. Виждам, че това 4 пъти на екрана, защото ти да спамиш толкова. Еми. Явно не гледаш стрима, така че. Смучи, смучи, пъгна, смучи. Си змай? Това е заради маската на Нико, човек. Това е заради маската на Нико, затова ги бия толкова сно. О, дъст? Дъст? Не, дъст ли си? Аре, ти бил, аз ще следвам. Ще следвам, ако дъпнеш нещо, ще го убия, обещавам. Аз се чувствам, между другото, сравнително безсмъртен в момента. Само да ми дойде куриера.
А? Шмитимите на 32 минута. Трябва да ходят да се лягат другия двор. Само, че нямам батлфир, което... Ще ще да е хубаво срещу всички тия маймуни. Бан, геймс, фрибран. Колко инча тия монитора? Пфф, не знам, някакъв нормален. Не знам, сериозно. А, джукт! Джуга, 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 джуга. Там, там снима, докато те гоня. Та покопале. Пексал, готов, да покопале. Аз забрах, че игра с Пексал, бе. Сериозно. Фук. Ай, оп. Слагаме ларда. Между другото, направете се ларда на Control 2, ако играете Juggernaut. И така супер бързо ще може да го... Така, от мога ли да станка на земята? Не, но дропавал. Е, жалко. Полк, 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 полк. Ела тук, Акс! Откаднах? Откаднах го. Полк, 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 полк. Да, сигурно ще цъкне малко на... Това... Хардстоун. Колко? Намаля му 7 армор. Уп, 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 уп! МКБ. Жупа.